Здравейте, приятели! Аз съм Христо Ченов. Радвам се, че отново сме заедно. Днеска сме в Атлетик, в залата, в която работя и тренирам. Днеска съм ви подготвил една наистина много добра тренировка за рамене. Ще натоварим изцяло раменете. Ще видите как може да направите един от вариантите. Има много различни варианти. Това мисля, че ще ви е разнообразие, ще ви е интересен. Така че днеска може да го направите с мене, да видите наистина различни варианти, така че надявам се да съм ви бил от полза. Ще почнем с едно наистина хубаво упражнение за начало, за повече бройки, така че почваме след малко. Комбинирано упражнение, минаваме на второто, разтваряне с трейна машина, да изолираме страничната част. Ще използваме, както при първото упражнение бяха свободни тежести, тук ще бъде машина, така че да изолираме максимално. Правиме максимална серия, 3 такива двойни серии. Или 12, 15 повторения, като тежестта беше малко лека, все пак това е първата серия. Отиваме във второто упражнение, е многостатно, той ще включим още един мускул, ще натоварим още повече. За повече за предната част, затова използваме предния неутрален хват. Ставате хубаво, леко се навеждате назад и изпуснете пълна амплитуда. 15 повторения. Гледам да се натисна наистина много, за да има добри резултати. 3 такива серии са достатъчни. На първото упражнение ще увелича малко килограмите, почивам. Правя още 2 серии, след това ще минем за още 2 упражнения за рамена, които ще видите след малко. Комбинация, за да имате наистина пълноценна тренировка за раменете, трябва да включите задното рамо. Рамената става сложена мускулна група, която има много голямо обхват и трябва да се натоварва от различни ъгли. Варианта на задно рамо са много с кабели, с дълги. Днес ще използваме машините цяло за днешната тренировка. Ще ви покажа моята техника. Ще направим 3 серии, 3 ефективни хубави серии. Сядате, ще използвам малко по-различно от стандартния хват. Обратен хват, който ще ми вдигне лактите високо, т.е. максимално да активизирам рамото и по-малко да участва гърба. Лактите са почти изправени, за да повиши изолирането на рамото. Тялото е изправено и изтегляте. 1, 2, 3. Изтеглям до нивото на гърба, не по-назад, за да не изключвам трапециевидните мускули и трапец. Много темпо 8 с голяма амплитуда. 10, 11. Търсите хубаво натоварване, не се жалете. Това е ключът. Минах си бройката, ще направя още 4-5 повторения. Явно днес имам повече сила. Врата ми е малко по-високо от нивото на раменете. Усеща се наистина максимално горе и позицията на показалеца надолу вдига лаката по-високо, така че наистина да бъде в рамото. Още 2 серии, завършвам с предно рамо, този път ще използвам дъмбели. След това ще ви покажа още едно за финал и ще имате наистина много добра тренировка, така че ви оставя да продължавате. За да направим наистина пълноценна тренировка, един от секретите е да правите комбинация. Както между висока тежест, за да стимулирате мускулите, така и между добра техника. Това е много фин баланс. Не трябва да бъдете само в максимално правилното упражнение или в прицелно високо
трениране с много високи тежести и неправилна техника за рамото, за да имате наистина добър завършек, трябва да натоварите от предната част. Доста хора я пропускат, но предното рамо ще ви даде много сила на всички путащи движения, в лежанката и така че задължително трябва също да се тренира. Ще направим последователно вдигане с дъмбели пред тялото, слагате ги на бедрата, за да нямате достатъчно инерция. Повдигате с почти права ръка до нивото на погледа, т.е. малко над нивото на раменете. 3, 4, гледате да не се клати. Лаптите са съвсем леко сгъват. Контролирайте спускането, да не се клатите и да използвате негативната част. Отново ще направя малко повече повторения. Това е важно, трябва да се научите да тренирате близко до максимума. Тогава идват наистина резултат. Направихме тренировката за рамене, нещо, което мога да ви кажа, което също може да направите. Аз винаги отделям време, когато имам възможност, разбира се, да наблегна на мускулните групи и зоните, които са малко доста голяма, много слаба, за да балансирам цялата фигура. След ще поработя малко с долната част на гърдите с едно упражнение. След тренировката за рама е много добре, ще използваме флайс от полулек, по този начин таргетираме горната част на гърдите. Ъгълът, който ще използваме е около 30 градуса. Това упражнение дава много добър стречик и чудесен резултат. Ще направим отново 3 серии, хващам умерена тежест, както ви казах, да има достатъчно съпротивление, но да ви позволи поне 10 повторения. Амплитудата ще е широка, голяма. Над гърдите, разтваряте и събирате. Щом стигнете горната позиция, веднага връщате, за да почиват мускулите. Разтваряте хубаво страни. Ключът тук е стречен. Свивайте леко китките, за да завъртите раменете, а лактите назад. И светло. По този начин се връщат дъмбелите, а не да ги пускайте рязко, защото може да се контузите. Работа. 3 серии по 15 на повторение за максимално помпане на горната част на гърдите. Завършваме винаги с коленна мускулатура, която след малко.